Уважаеми учители и родители, скъпи ученици, честит първи учебен ден! По стара вековна традиция, на този ден децата на България тръгват на училище. С времето той се превръща в празник, посветен на вечния стремеж на българина към духовност, наука и просвещение. Ден празничен, светъл, пъстър, изпълнен с надеждите, с които идва всяко ново начало. Мили първокласници, вие за първи път прекрачвате прага на родното училище. Днешният ден е от тези, които се помнят цял живот. Запазете винаги това вълнение, което изпитвате днес. Знайте, че в училище ще ви посрещнат учители, които ще ви обичат, подкрепят и ще ви помогнат да обикнете знанието. Уважаеми учители, с обич и вяра подайте ръка на вашите възпитаници. Посрещнете ги с топла усмивка и с най-искрените думи. Помагайте им да преодолеят изпитанията и да сбъднат всяка своя мечта. Дарете ги с цялата си любов. Бъдете за тях не просто учители, а вдъхновители. А вие, скъпи ученици, които за пореден път посрещате новата учебна година, бъдете здрави, бъдете упорити, бъдете трудолюбиви. Не спирайте пред трудните уроци. Проявете по-голяма отговорност към усвояване на нови знания. На добър път през новата учебна 2024-2025 година! Давам думата на госпожа Даниела Георгиева, дългогодишен директор на Основно училище Максим Горки. Уважаеми присъстващи, и пак е празник в любимото училище. И така, повече от 30 години в родното училище. Дойде време, както идва есен, така да дойде и есен в моя професионален път. И за мен вълненията са големи. Аз искам моето училище, нашето училище, да бъде все така проспериращо, с авторитет на възпитаниците си, на учителите си, на ръководството си. Вече 30 години в това училище съхранихме, развихме и празнувахме с радост традиционните дейности. Имаше много неща, които съпътстваха училищния живот в това училище. Но едно училище е най-доброто училище, когато в него има най-добрите ученици, най-добрите учители и най-доброто ръководство и база, условия за развитие на образователния и възпитателния процес. 30 години с чудесни колеги успявахме да направим успешно Основно училище Максим Горки. Успешно в учебния процес, в националните външни оценявания, в олимпиадите, в състезанията. И винаги сме били през всичките тези години еталон за най-добри резултати в Плевенска област. Гордея се с тези успехи, уважаеми учители.
Гордея се и с вас, деца, тези, които за първи път прекрачват прага на родното училище и тези, които вече вървят по неговия път, но бивши ученици и учители няма. Нашите ученици с любов се сещат за училището, с любов говорят за тях от новите им учители, защото това, което успяхме да съградим, това, което направихме заедно, това наистина е нещо голямо. И аз винаги ще бъда част от това училище. Не мога да бъда бивш учител. Не мога да прекъсна връзката с любимото училище, защото учителя, това е любов. Това е любов, всеотдайност и желание за усъвършенстване. В любимото ми училище работих с много колеги, които ме научиха на много неща. И не само в учебния процес. Екипната работа беше на първо място, в разбирателство, в консенсус по въпросите, като извършихме такива дейности, които събираха целия град, пълниха читалището до коридорите. Гордеехме се с медалите, които са получили нашите възпитаници в различни области. И не на последно място, последните 10 години и повече работих и с госпожа Надя Георгиева. Един заместник-директор, който е не само учител по душа и сърце, той беше в нашия ръководен екип творец, беше откривателя, беше новатора, беше този, който мотивираше колегите да се усъвършенстват, да се развиват, защото живота се промени. Госпожа Надя Георгиева през 2018 година стана учител на годината. Лично заместник министъра на образованието, тогава Красимир Вълчев, и връчи звънчето, с което да буди за знание своите възпитаници. И тази заслужена оценка госпожа Надя Георгиева оправдава в годините. Оправда го със своите творчески подходи, със своите новаторски възгледи. Живота се промени и ние бавно, учителите, се променихме. Благодаря за съвместната работа на госпожа Надя Георгиева и съм сигурна, че за в бъдеще тя ще успее да докаже, че е един знаеш, можеш и най-важното, изпълнена с любов към своите ученици. Сърдечно и благодаря и желая здраве, спокойствие и все напред в вдъхновението като учител в любимото ни училище, пък и където и да е. И така дойде време, в което аз трябва да се разделя с длъжността директор. Но тя е част
от моя живот. Тя е част от моята професия като учител. И ако през годините са ме питали какво работя, аз съм казвала учител. Учител в истинския смисъл на думата. Затова винаги ще се вълнувам, когато става дума за учителя. Той трябва да бъде дразновен, трябва да бъде вдъхновен, трябва да бъде мотивиран, за да може да извърши своята мисия. И както обичам да казвам, и както моите възпитаници сега, като ме срещнат, го помнят, и колегите, и всичко е математика. И даже тези хора, които са странични, мислят, че аз съм го казала. Не съм аз. Нали, това е Наполеон Бонапарт, който казва така: всичко в живота на човек е математика. Всичко върви от известното към неизвестното. И имам привилегията да честитя на новия директор, госпожа Валентина Иванова, новия пост. И всички знаем, пожелаваме да бъде учителя по математика, който да намира бързо пътя, по който трябва да стигне до неизвестното и да бъде един достоен ръководител на Основно училище Максим Горки в мисията образование и възпитание на съвременното ни поколение. Не случайно казвам съвременно, защото има много, много неща, които трябва да променим. Трябва да намерим най-верния път до успеха. Пожелавам на госпожа Иванова и на възпитаниците ни, на техните близки, на всички учители една ползотворна, успешна и плодовита година. Бъдете здрави и на много лета на Основно училище Максим Горки.